Уважаеми другарки и другари, уважаеми представители на медиите, много пъти съм се изправял пред Националния съвет, пред Конгреса на партията, на наши митинги, в различни моменти, в моменти на надежда, в моменти на подем, в моменти на трудни изпитания и на покруса, с ясната отговорност, която всички ние носим пред Българската социалистическа партия, и пред страната. Но рядко ми се е случвало да се изправям пред Националния съвет с такова вълнение. Защото всички ние виждаме какво се случва в страната. И говорим за тези неща. Всички ние чувстваме, и не само ние от БСП, и хората в България, че нещата не стоят както трябва. Не това е страната, която искаме да видим. Не това е държавата, не това е икономиката. Не това е състоянието на духа на българската нация. В страната, в много отношения, цари едно чувство на тиха покруса, на отчаяние, на липса на надежда и на безперспективност. Все повече хора се разочароват от управлението на ГЕРБ, защото разбират, че има огромна разлика, огромна пропаст между думите и делата, между високите лозунги и клишетата, с които ни заливат, между пропагандата и реалния живот на нормалните българи. Хората живеят все по-бедно. Хората живеят все по-трудно и не виждат протегната ръка от страна на държавата. А именно във време на криза трябва да се види ролята на истинска, демократична, мислища за всеки един в страната държава. Нашата кампания се намира на кръстопът. Ние издигнахме Ивайло Калфин за президент на Република България. Убеден съм, най-силният от всички кандидат-президенти, които са участници в тази надпревара. Защото той е държавник, защото той е човек с неоспорими професионални качества, със своя лична морална позиция и кауза, и което е особено важно, с визия за развитието на страната. И съм убеден, че ще се покаже като достоен, силен, самостоятелен, активен президент на Република България. В този момент е особено важно кой е човекът, който ще предложим за вице-президент. Защото хората гласуват за двойката. Тази личност трябва да бъде много ярко допълнение на качеството на Ивайло и много ясен политически знак от страна на БСП и към нашите симпатизанти, и към всички български граждани. Фигура, която да даде нужната вяра, нужната надежда в успеха на нашата кампания, в нашата победа. Защото тази кампания не е за БСП. Нашата партия ще съществува и след тези избори, и след следващите парламентарни избори. Тази кампания е за бъдещето на България.